Така, здравейте на всички, аз съм Мистер Степска и днес ще играем синглплеер в моя World, който днес сутринта го направих. Ето, аз малко съм се развил, тук съм си направил някаква каштурка. Малко ми лагва, но това не е проблем. И да, сега да махна този дърт. Да, имам 2 айрон. Но да, ще ми трябва и торчове, за това да си набера малко да си набера дърво. Бял дърво ще набера. Така. Малко тъмно. Настройки. Така. Не знам дали виждате нещо, като направете така. Но се извинявам. Не знам кога ще направя един клип на League of Legends. Сега. Днес няма да е, може би ще е по-късно до вечера. Не, няма да е тук. Чакай да имах мина. Ето. Тук ще събера 8 cobblestone. Ладно. Така. В Hardcraft поредицата ще има епизод, но ще е по-късно. Невероятно утре. Така. Сега да направим така. И да идем да оставим печката. Тя ще е тук. Така, добре. Така е много по-добре. Пуснал ли съм си зомбита? Не, добре. Ще пускам зомбитата по-нататък. Като си направя хоум. Сега малко да разширим къщата с... сега ще почнем да я разширяваме. Ето така. На 3 блокчета. Още айрон. Така. 4 кол. Както виждате, имам нов скин, който е много як. Омага, още айрон. Да, вече няма. 1, 2, 3, така. Опа. Така. Давно не съм качвал клип, за което се извинявам. Не отдавна всъщност. Няколко дена не съм качвал клип. Мънга. Так, няколко дена не съм качвал. Не знам защо. Не ми се снима просто така понякога и за това. Това е причината. Така. Кирката ще ми се щупи. Да, щупи се. Имам дървена, ама тя няма да прави пари. Така. Да си изпека айрона и да си поставя крафтинг тейбъла така. Да. Да направя така малко повече кирки. 6 кирки. Не знам дали да направя 6. Да, 6. Така. Да.
сега ще ми е хомът. Ще го направя по-хубав в следващия епизод. Пак ли чупих торча? Добре, тук. В този епизод съм сам, в смисъл, сам ще правя тази поредица, но не се знае. Ще видя сам ли ще я правя или с някой друг, или с дракона. Да. Така. Имам много камък. Имам един стак и 22. Път не знам дали да е много кратък. До 11:20 поне да е някъде. Няколко минути. 20 или колко там. Ще видя. Така. Тази поредица не знам как да се казва. Wild Survival или не знам. Ще видя. Ще измисля. Помага. Опа. Така. Малко грозно с този гравел. Няма нищо. Стая ще е по-висока, но може и това да го направим. Е тази стая. Или това може да е chest room. Да, chest room ще е определено. Не, това ще си е single player survival, така ще се казва поредицата. И да. Вече сигурно ще имам 3 стака. Не, 2. Кирката. Имам една почти направена еран кирка и може би ще направя една лопата от айрон. Да. И готово. Така. Да видим. Не, още не е ден. Ще изпека малко кабелстоун. Маничък и чест румът, но няма нищо. Не, всъщност няма да правя кирка с този айрон, ще си направя една брадва. Така. Да. Само един момент. Да направя едно нещо. Така. Манга няма ли да стане ден? Най-накрая. Аре бе. Колко ще чакам за да стане ден? Манга. Добре. Ето, почна да става ден. Да, айрон брадвата доста бързо
Доста е бърза. Да, ще ми трябва кафяво дърво. Не кафяво, а дъбово. Така. Ми трябва много от него. Няма да го обработвам. Ще видите защо ще ми е. Така. Още малко поне да стане един стак. Бягай. Умря ли бе? Умря. Стана ден. Супер. Имам 1.7 Minecraft снапшотът. Ще направя някои клипове какво има на Minecraft Snapshot. Ще сигурно сега, като си довърша хомът. Да. Ще паузирам и ще ви покажа какво има на 1.7 Snapshot. Нищо особено, но има яки неща. Това дърво ще го махна. Не знам кой ми беше казал, че има оцветени стъкла. Малко не ми се вярва, но ще видя. Да, смятам това да е за този епизод. Ще ви покажа сега снапшотът, само да направя. Ще паузирам при път и се връщам веднага. Така, ето че се върнах и сега ще ви покажа какво има точно снапшотът. Така, ето аз съм без скин, ето има мак, синя орхидея, лук, това не знам какво е, червено лале, оранжево лале, бяло лале, розово, бяла маргаритка с червена китка и ето има божур, люляк, слънчоглед и розов храст, голям папрат, двойно висока трева. Чакай да видим тази. Охо! Това сигурно ще е в специалната гора. Да видим друго какво има. Сухлед. Мага сухлед. Сухлед. Да, но да видим каква е разлика. Основният камък защо е тук? Червен пясък. Лед и сухлед. Каква е разликата? Да. Ама едното ме забавя. Не, няма никаква разлика, май. Сега да видим друго. Какво има? Друго май нищо няма. Нищо интересно. Да. Сега да видя. Ето, слънчогледът. Ето как изглежда и слънчогледът. Ето го. Да, много е як. Но какво се прави точно? Какво се прави точно с този слънчоглед? Харчест.
Само новите неща, ето така ще ги взема. Само тях да. Какво ще имам от блокчетата? Red Sand и сухия лед. Има повече нови така цветя. И има и дори лук. Оранжево вали. Така. Ето го червения санд. Сухия лед. Така. Само е така да ги направя по едно. Да. Това какво е? Синя орхидея. Лук. Това не знам какво е. Не е преведено. Червено лале. Оранжево лале и бяло лале. Май това беше. Да, бяло лале. Бяла маргаритка. Ето как точно изглежда. Тук люляк. Двойна голям папрат. Тези неща 100% че ще ги има в тази новата гора. Ето колко е висок трябва да скачате. Така. Да видим някакви нови дървета дали има. Да, благодаря си на слуша. Джунгова няма. Стъклото е малко май променено или не? Не е променено. Да. Не знам точно какво друго ще има на този снапшот. Да. Така сега да си направя тук къщата. От лед и сух лед. Ама сух лед. Това е много шибано. Тъпо е сух лед. Не знам сега дали има сух лед, ама това е просто не знам. Ето даже не се разтапя. Не. Да, не се разтапя. Да, разтапя се. Да, това ще е за тези два кратки, не много кратките епизода. Дано да ви харесат. И сега е така да направим един експеримент. Бам. Не знам защо, но лавата доста бавно се разлива. Трябва да е малко по-бързичко. И да, има нов звук, ако го чувате от лавата, като ето. Да, това е. И да, това ще е за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ще има други, много ще са. Ще направя и клип на снапшот, как оцелявам. Тук виждам някакви кончета. Да. Семейство кон. Да, ето има доста красиви кончета тук. Сега да си го опитомим. Ето яш маро. Добре, наяди се. Увърна. Така. Shift и сега ще видите какво ще направя. Само да взема броня. Ето така. Иди. И между другото може също тук да се енчантва и въдица. Това забрах да ви кажа. Тома е... Не, конче, не. Не. Не умирай. Не. Така. Добре. Сега да ходим да гледаме
как ще се запълваш. Сега да те размножим с... Ти си мъжки. Ще те размножа с мъжки кон. Да взема златен морков. Това. Хайде де. Влюбвайте се. Омага. Охо. Те видеонастройките са били променени. Чудовищите врагове. Ага. Това е супер. Джубокс музика и... Бокове. Ага. Приятелски животни 100%. Музика. Омага. Да, това е супер. Да, това ще е за този епизод и надявам се да ви е харесал и бай-бай.